И здравейте, потребители! Аз съм Георги и това е FIFA 11. Играем онлайн срещу някакъв пич. И сега започваме. Трябва ми схема 4-2-3-1. Добре, ще играем с нормалната схема. И да, започваме. Това е Лукас. Това е в 11, имам трансферите между другото. И така, да се надяваме, че много няма да ме бият. Не съм играл в страшно много време. Така, започваме. Той избра, мисля, че Реал Мадрид. Реал Мадрид, Ливърпул, както от групите. Тогава Ливърпул завършиха трети. Да започвам. Но тогава Ливърпул нямаха Суарес. Серхио Рамос, Марсело, мисля, че той е с... Да, Лука Модрич, Кристиано Роналдо. Хамес Родригес. Много добра игра на Хендерсон. Старич. Успява. Гарет Бейл, много е бърз. Центрира на Бейл. Там е шкъртел. След това невероятно. Тук не знам какво направи Даниел Старич. Не се разбраха моите футболисти. Тук Глен Джонсън, невероятно намеса на Джонсън. Така, Даниел Старич. Старич. Подаване. Подаване за Луис Суарес. Суарес. Животното в наказателното поле. Даниел Старич. Не успява. Не успява Старич. Тук Суарес. Грешка Джордан Хендерсън. Хендерсън! Не успява. Какво спасяване на Икер Касиас. Отново. Така. Шикъртел. Невероятна игра на Шикъртел. След това грешен пас. Подаване към Кристиано Роналдо. Няма кой да го спре. Много е бърз. Какъв пропуск на Кристиано Роналдо. Тук резултатът трябваше да бъде открит. За Реал Мадрид. Определено доста напрегнато. Лукас. Опитва се да вземе. Гарет Бейл. Тук. Рискован шпагат. Даниел Агер не успява. Кристиано Роналдо. Шикъртъл. Невероятна игра на Шикъртъл. Тук грешка моя. Бърках копчетата. Нищо. Правя на тя. Суарес. Не успява. Така. Суарес. Добре. Подаване за Суарес. Дали той ще стигне до топката? Не. Добра намеса на Серхио Рамос. Добре. Глен Джонсън със стабилна намеса. Определено матча се очертава доста интересен. Агер, невероятен Агер. Джерард. Ох, какво подаване към Суарес. Суарес! Много дълго си поведе топката Суарес. Тук Суарес трябваше да открие. Не успяхме. Тук грешка. Глен Джонсън. О, невероятно. Невероятно намеса на Джонсън. Няма кой да спре Гарет Бейл. Кристиано Роналдо. Шанс да открие резултата и го прави. А не, това не е Кристиано Роналдо. Това е Хамес Родригес. Хамес Родригес открива резултата. Невероятен Хамес. Тук ми стана това, което исках. Невероятен Хамес Родригес 1-0 за Реал Мадрид. Реал Мадрид повеждат. Шикъртъл. Към Пепе Рейна. Джонсън. Не успява Клин Джонсън. Грешка на Джонсън. Дали тя ще коства скъпо, сам кедира. Добре, ох, стабилна намеса. Джордан Хендерсън. С невероятна намеса. Подаване към Даниел Старич. Към Суарес. Той към Рахим Стърлинг. Това е за според мен за червен картон.
Не, това е жълт, но аз сахам срещу вратаря. Добре, сега да видим дали ще успеем да реализираме. Суарес. Суарес, шут на Суарес. Каква града? Каква града на Суарес? Така, определено тук Суарес нямаше късмет. Подаване към Даниел Стърич. Хендерсон. Добре, право на Джордан. Суарес просто си прави каквото си иска. Минава Рахим Стърлинг. Засада. Тук Рахим Стърлинг си помисли, че е вкарал гол. Но не. Лукас. Към Суарес. Суарес. Не успява Суарес. Така. Определено всичко е досан. Цялата обстановка е много напрегната. Суарес. Добре, Суарес. Не успява. Тук Даниел Стърич се опита да подаде, но не му се получи. Тук Гарет Бейл. Много е бърз. Много е бърз. Просто няма кой да хване Гарет Бейл. Ох, тук греда. Гредата спасява Ливърпул. Гредата ни спасява тук. В този момент. Така. Подаването за Суарес. Тук се опитаха да подадат към Рахим Стърлинг, но той просто не успя да стигне до топката. Стърич към Суарес, но Суарес просто беше премазан буквално. Мисля, че това беше Серхио Рамос. Тук Керка си е за малко да сбърка. Така. Отново подаване за Гарет Бел. Това почти 100% е гол. Аз не мога да го спърсащам. Не, тук грешка. Да видим сега какво ще стане. Даниел Агер на ниво. Луис Суарес. Суарес не успява. Керка си е с много хитови отигравания. Браво, Найке. Отново Карим Бензема този път. Това е гол. Ох! Отново късмет. Определено този пиш просто ни разцепва. Но нищо не се знае. Въобще нищо не е както трябва. Трябва да победим. Ох, тук това беше малко грубо влизане срещу Карим Бензема, но тъч. Хендерсон. Опита се Джордан. Определено Хендерсон се раздава много този матч. Кристиано Роналдо не успя да накаже Пепе Рейна. Страхотен пас. Край на първото полувреме. Определено нещата. Тотална доминация на Реал Мадрид. Нека да видим матч фактите. Два удара, два почертанията. Той има определено Реал Мадрид ни разцепват. Така. Да видим сега Суарес. Връщане към Джерард. Джерард към Суарес. Суарес. Не може, Суарес. Не може. Невероятен пас към Кристиано Роналдо. Тук Роналдо просто ако не вкара е грехота. И Роналдо вкарва след един пас и цялата ми защита беше мината. Просто добре. Много добре изиграно. Каква атака? Суарес! Невероятен шпагат на... Мисля, това беше сами... Не, това беше Марсел. Тук много глупава грешка. Грешката е глупава. Кристиано Роналдо, невероятно спасяване Пепе Рейна. Невероятна игра от нашия опонент, просто играе невероятно. Дали резултатът ще успеем поне да върнем един гол и да се върнем в матча. Тук това е фал. Сега да видим дали ще бъдем наказани. Добре, не успяхме. Подаването е към Суарес. Суарес не успя да премине.
Тук Стърлинг не успя да подаде и определено нещата не са много добре. И тук Кристиано Роналдо си повее твърде дълго топката и не успя. 53-та минута 2-0 за Реал Мадрид. Определено ситуацията не е розова, но тук просто Стърич не успя да овладее. Тук грешката е голяма. Грешката е голяма, определено. Гарет Бейл си прави каквото иска по лявото крило, мисля, че да, по лявото крило. Даване към Стърич. Тук грешка след грешка, но няма кой да се възползва от тази грешка. Това ни липсва в този матч. Няма кой да направи един точен пас. Определено моят опонент е добър. Или пък може би аз съм твърде слаб. Си знае. Така. Тук Хендерсън се опита да подаде, но не му се получи. Тук Стърлинг. Стърлинг към Джерард. Джерард губи от саме кедира. Добре, няма кой да спре Карим Бензема. Глен Джонсън с много решителна намеса. Добре. Не знам. Определено играта не се получава. Отново подаваме към Суарес. Той не успява. И тук това е фал. Стивън Джерард беше фаулиран. Тук сега грешка. Хамес Родригес не успя да се възползва от нея. Даниел Агер с невероятна техника, но не успя. Да видим сега какво ще стане. Марсело контратака за Реал Мадрид. Марсело беше много добре спрямо от... Мисля, че това беше къртъл. Подаване сега към Суарес. Дали Суарес ще стигне до тази топка? Не! Топката да иде малко дълга за Суарес. Да видим дали Луис Суарес ще успее. Дали хищникът в наказателното поле ще успее да осигури победата на Ливърпул. Да видим. Невероятно добра игра. Суарес тук не успява ни да направи. Тук лек дроп на фреймовете. Да се надяваме, че няма да лагва. Добре, определено нещата са доста разбъркани. Суарес просто му бутат. Само бутат едно рамо и Суарес вече е на земята. Не знам как става това. Много нереално е това според мен. Но... Кой искам? Това е FIFA 11. Ох, тук Реал Мадрид можеше да направят класически резултати, просто да сложат край на надеждите ни. Но нека да бъдем оптимисти. Не сме Ливърпул. Добре, тук невероятно намеса. Мисля, че това беше Мартин Кели. Да, точно тук. Мартин Кели. Не успява. Тук Суарес добре блокира. Да видим. Да видим сега, ако той почне да бава играта, просто ще бъде... Стърич. Отнемане на Стърич. Даниел Стърич. Спринтира по крилото. Стърич. Невероятна техника на Даниел Стърич. Не успява. Луис Суарес. 2-1. Ето, че отново хищника в наказателното поле се прояви. Луис Суарес. Невероятна атака беше това, защо нямаше повторение. Определено атаката беше много добра, много добро отнемане на Стърич. Гарет Бейл няма кой да го спре. Но там е Даниел Агер, железния, който за жалост вече не е в истински Ливърпул. Суарес! Невероятен Суарес. Суарес добре сменя посоката. Суарес не успява. Стърлинг с гръб към вратата се опита да направи нещо много атрактивно. Много групал. Това е за жълт картон. Мартин Кели просто закачи кръка на... не знам кой беше това. Мисля, че това беше Лука Модрич, точно така. Това беше Лука Модрич. Така. Мартин Шкъртел. Не успява. Тук! Невероятен удар беше това. Просто класен, класен. 2-1. Дали Ливърпул могат да обърнат резултата или сега ще бъдат наказани? Не.
Не знам какво можем да направим, просто среща е завързана. Определено второто по време сме много по-добри от първото. Хендерсън, Суарес. Суарес не успява, Суарес. Съжалявам, ако чуете кучета. Тук определено последните минути ги загубихме. Сега, последна възможност може би. Старич! Старич се откъсва! Старич! Старич! Дали ще успеят? О, каква възможност за Ливърпул! Тук Ливърпул! Тук Ливърпул трябваше да успеят. Но отново възможност! О, Суарес! Хищникът! 2 на 2! Невероятен матч! Невероятен! Много завързано беше накрая, една контратака беше това и просто резултатът беше изравнен. Ливърпул 2 на 2. Невероятен матч. Стърлинг. Дали може да стане 3 на 2? Не, край на матча. Невероятен. А не е край на матча. Кели. Не успява. Лош пас на Кели. Сега възможност за Реал Мадрид. Кристиано Роналдо. Спряне. Каква игра в защита? Каква игра в защита този матч? Определено играта ни в защита този матч не беше никак зле. Сега не знам какво има. Сега свършва. Сами Кедира играч на матча. И благодаря, че гледахте. Това беше един доста интересен матч според мене. Жалко, че няма продължение. И да, благодаря, че гледахте. Харесайте, коментирайте и абонирайте се.